Здравейте, започва спортът по нова. Настъпи денят на големия финал за Сезам Купа на България. Двата столични гранда, ЦСКА и Левски, ще спорят за трофея на националния стадион Васил Левски от 17 часа. Матчът ще бъде излъчен по Диема Спорт и Нова Спорт, а студийната програма започва в 15. Феновете на червени и сини очакват с нетърпение сблъсъка, а при тях са репортерите на Нова, Мирослав Арабаджиев и Георги Славчев. Първо към Миро, който е в Борисовата градина. Миро, каква е атмосферата? Добър ден от Борисовата градина. Намирам се буквално на метри от касата на стадион Българска армия. Като тук трябва да кажем, че вече се наблюдава сериозно раздвижване сред привържениците на ЦСКА, като част от тях са тук с идеята да презаверят своите пропуски за сектора на националния отбор. Иначе може би с това, т.е. това, с което трябва да започне, че по-рано днес от ЦСКА пуснаха съобщение на своя сайт, че с нощи около 2 часа група фенове на Левски са пуснали заря на базата на червените в Панчерево, която, цитирам, е в разрив с всички разбирания за фейерплей. Целта е ясна – да се нарушат сънят и възстановяването на отбора преди най-важния матч за сезона. В исторически план ЦСКА и Левски са се изправили общо 15 пъти на финал за купата, като Левски има минимално предимство от 8 успеха срещу 7 за червените. Последният такъв случай датира от преди 17 години, когато Левски печели с 2 на 1. И финално, припомням, че ЦСКА днес се изправя за трети пореден финал на това състезание. Съответно, червените ще бранят купата, която спечелиха преди година след успех срещу Арда. Благодарим ти, Миро. А сега към Георги Славчев, който е пред Националния клуб на привържениците на Левски, където започва шествието на сините. Георги, какво е положението при теб? Добър ден и от нас. Намираме се пред сборния пункт на Националния клуб на привържениците на сините на Тодор Александров, където след час и половина картинката ще бъде съвсем различна. За сега нещата са спокойни, но в 14 часа започва синьото шествие. А иначе рекордьорът по Националния клуб и Левски вече 15-та година чака своя трофей, след като за последно сините през 2007 стигнаха до успех срещу Литекс в Стара Загора. Иначе загубените финали през последните 10 години със сигурност тежат, но Станимир Стоилов знае какво трябва да направи. 2013 срещу Берое, 2015 срещу Черно море и, разбира се, през 2018 срещу Славия. Сините по много драматичен начин отстъпваха на своите съперници, така че съвсем скоро в днешната вечер ще разберем дали дългото чакане ще приключи. Това е за сега от тук. Благодарим ти, Жоро. Продължаваме да следим темата и в следващите ни новини.